За бати. Добре. Готови ли сте? Да. Камерата! Ама вие минахте през скока, бе. Да, минахте през скока и заради това се обърна. Виж, вие минахте през скока тук. Готови ли сте? Да. Чакайте само детето да мине. Айде да. Тук е ръкавичка. Така. Браво, мама. Падна ми. Добре. Защо Фаскар? Не знам. Защо Фаскар? Оскар, искаш ли бой с сняг? О, да. Само не в лицето. Бой с сняг. Айде, давай. Давай, На камерата. можеш. Не в лицето. И не по мен, ако може. Че аз съм без. Да. Шест бута, остави ги, те ще се оправят. Ой. Юху! Тръгнахте! Браво! Напред, напред. Ето, така. Спокойно. Не пади балон. Тати! Малко сме настрани. За малкото падна, видя ли?